Хора, това е час 4. Час 5 ето. Час 5. Час 3. На нашия Едуард Светосен, с който почнахме. Ние сега тръгне ще отивам да справим базичка на място. На слайм байомата. Златко, чакай да, ако ръчнат, поне да им взимаш малко повече демидж, ще купа един дълъг меч. Те с хакери. Хора, зелените, не, ние сме зелените, сините и червените са напълно големи хакери. Ръкнишка. Аз тръгвам напред тук. И аз тръгвам, аз защупа ли с пътеката където? Не, може да се връщам за них. Абе, давай, че те като дойдат. Те отиш на намерят, нека да напред много. Да, ма навидяха вече. Не, идва и вече. Да чупа по пътеката малко по-хубаво. Някакъв мота от целият има плъци. Защо аз ще изчупа от къмпите? Ела да ти дам дълъг меча. Ето. Най-горе напред. Ти колко ти имаш? Много. Храна. Опа! Бързо напред. Бързо. Той не се генерира. What? Дай назад. Това майна тук свършва света. Да. Изхабателно младо това да е било. Айде. Ние сме рибка. Дай си направим някаква палатка. Мила по-напреде. Те тук не могат да нахванат, да знаеш ли нещо. Те тук не могат да нахванат. Ще видят пътеката. И когато видят пътеката. Прави я тук динка и това ще се направи. Да, че ти му... И да, хора, се прави база като виждате. Защо сме писейце. Абе... Ще всеки път гледаме така като сме писейце, нали? Някой път ги убиваме. Ма са хакери, никого. Бързо прави. Бързо е, човек. Абе, не бе, ти никой остай, тъй. Има само половина прозорчите. Дай запушвай тук, запушвай. Ай, запушвай с 2 блока обаче. Да не убие. Запуши тавана. Да, хора. Направи нещо като туалетна. Да, бе. Тя се изкепвам. Ма те взеха само да ми тръгнат напред да върват на тук, дето ми тръгнат пичи. Защо направи 2 блока таван? Да, ако чупат едно блок, че влизат направо, че... Ти? Кое? Да стая. Ето, горенки имаш ли? Колко блока имаш много? Много ли са? 41 и един стак. И много малко единка. Искаш да се предаваме? За какво? Те разнам аз се предавам. Не, човек не дей. Добре. Ще видим колко ще оцелеем. Какво правиш, бе? Ще направя някакво горно етажче, където идвам с. Те сега... Бе, на мен изпръщам блоковиче. Айде, аз имам блокчета. Аз имам само един стак и 40. Но те как се предавам? Не, бе, човек. Не. Ще видим как ще ни шанса. И ние как ще отидем тук? Не знам. Да бяхме скъпени повече блокови. What, оцели харта?
стана? Аз паднах самичък. Искаш ли да видим кой има напреде? Не, къщичката не иска Денка. Ами дай да бягаме от тук. Денка, какво ще правим? Тук те сме се настанили. Да, малко дойдат. Няма как да бягаме. Да изгритим поне блоков да взимем. Да, наистина изгрифи малко блоко да видим. На мен ми лагаме. Ти човек, твоите блокове ги изхъби. Само правиш... Аз имах само тази му 2 стака само. Не бях се толкова в блокове, мишката ми се бухна. Ти човек... Оставях се. Да ти кажа, че... За какво слагаше по пътя блокове? Денка по-бързо да съм махнем. Как се дразним само, нали? Никога не бе пишем Денка. Ха-ха, елате на някъде си да ме намерите. Денка, те се обикалят базите. Сега представиш ли си да лепнат? Ще лепнат, мислиш? Дай да поизгритам поне цялата къщата. Хора, както ще се гритим къщата? Да вземем блокове. Аз и знаеш, спираме къща, че почвам нова, защото ще ми остана само 3 минути. Той е на мене. И да, хора, аз прям тази част ще почна час 6 на нашия глас.